Колкото задна дясна кума му опира в тези.
Какво дали някакво се върши? И си върши, че си заключил колата. Аз жадам да минавам третата. Малко да на супер съвет на лъжи. Да тръгвам първо, че сват транспорта на Мелта. Така са тяло и 5 метра. Българи, трябва ли да лъжа? Няма как. Как не се сетих, когато бяха ли тук, ама се бяха. Так, има и друго. Ама ако има награда 10 000 лева... Аз специално приемам, мога да съм перфектно бързи, но мога в темпо да върта, колко си кажеш. На сега бяхме на Дуранса, когато темпо между 1.30 и 1.30. 15 минути, ако има 3 минути. Щом снимал е добре. Да. Презалил се. Вчера кой беше на дрифта с едно там и две минути го върчил кръгликам или ще попробваш ти вуарния апарат. Поправиш там, бе. Викам, абе, ти как си жив, бе, човек? 2 часа и половина не беше късил колата. Да, нали точно това каза сутринта, защото никога не е презалял при живота си един ден, колкото вчера е презалял. Само спира,
Уния зареждат гориво, излиза ония, свалят му каската, слагат каската на следващия, вкарват го вътре, слагат коланите и Марто черта пак. Да, това вега, ти си като такси на ОНС, да, наред, да само дай, дай. Те си можете към вчера. Това бека повечето жени. Марто, има един с една масичка, една тих спетница, де тя е кабел, и той няма, той няма картоп, само отгоре и отзаде цела така човек. Да? Той валя. Да? Да, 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 разбрах това. Предните специално. Защото едната предна беше бая. Истина е лева. Има три маси 323F, които са паркирани в началото на зоната, в която трябва да отидем. Автомобилите на посетителите са запушени. Това не може да се ползва в момента, ще помоля. Тримата собственика на тези три Mazda 323F да ги преместят от там, за да могат да дадат възможност. Ако ни чувате, със сигурност ни чувате, защото сте някъде на пистата. Трите Mazda 323F ще ви помоля да ги преместите, за да дадете възможност на посетителския паркинг да бъде ползван. Благодаря ви. Тъжечно ме качи, ама му е лизало за първи път. А пък друга това е това вече. Където е хора за посетителския паркинг, да ги преместите по най-бързи начин, защото така не може да бъде паркинг. Продолжение следует...
вярно, май настроен още за дрифт от вчера. Тя така по друг начин не може да се движи. Да се прибере до София, да оправя наклоните и да се върне. Това иначе не болява. Ако позволява, че не се е сигурно ще не позволява да се оправя наклоните. Не бе, отзад не оправя. Това си ми е набира и бъдат си вас. Моля ти. Лера. Каската е тука. Асе, каската му е тука. А. Изчакваме сега да изтеглят автомобила, който спря в края на дългата права и след което подновяваме следващата сесия от 10 минути. Надявам се, че публиката ще спазва ограждението и няма да влиза на пистата по никакъв повод, за да не се налага да спираме сесиите, за да изтегляме публиката. Освен това, абсолютно всички участници, които карате при излизане от пистата, влизайки на питлейна, карайте бавно. Не случайно има знак за ограничение на входа на питлейна от 20 км в час. Има много публика, деца. Затова съобразете се с това и карайте бавно. Газ се дава на пистата, а не в питлейна. Thank you.
Страх, какво ще стане, тези, които могат да ме качат, трябва да имам някаква гривна и че ще ли да ме свалят. Ебира и вода няма. Свършили са всички. Ебира няма и вода няма. Там на някакъв завой, с капака надолу или... Къде? Е, нормално да там... се обръщат. Защото един ми каза, че са се обърнали. Еми че отпад се обръщат. Аз само за една минута. Какво правиш? Видео. Аз само да питам. Петле. Не, не са. Топ въпрос 20. Да. Търсих в плика и нямаше.
Аз ще ходя по челна с един от ръхната за мърт. Давай. Е, от там това лева е момент. И каска се извини, после като приключи я връщаш. Тази още един път и третия път съм аз. Добре. При Кондов ли си? Не, при нас и не е Кондов. Дарим ви да посетите тенсопа на Джабвен, който се намира под навъзна на ресторан. Нямаше мечове, стикери, дава зам след да си купил нещо. Там има най-различни фен артикули от издание 2023 на Джабвен. Със сигурност има нещо, което може да си купите. GTR къде са черния капак? Не го виде. Няма да карам. Няма да карам. Не бе, дали е тука? Кой е 4? Еди Skyway за дрифт. Да, ми го няма. Няма да карам.
докторката даде ли? А, долу искаш, венци искаш. Не, не. Ще го да го спрат това бързо. Кой? Тропа мотор, по! Кой? Тоя! Добре? Червената Субаро. Дайте жълт флаг на червеното Субаро, което и сега излиза в началото на правата. Червени давай. Давайте червени флаг. Те са на кариера. Батко ти Жоро му ги даде. Това е тук има някакво. Е, пита го е него. Край жили финал да разбър. Е, питай го него, че под 18 иска да го возат. Вчера Стилян го вози, ама. Ма ще така първо да спре, да спре дъжда. Дали открит да не вземе го простуди? И трябва да изчакаме сега да изпълним автомобила, който е в началото на другите права. И в момента, в който чистите автомобила, който е в началото на другите права. И в момента, в който чистите... Сега хой снимай стопарото. Еския, синьото. Цека ли го иска? Аз вече съм... Цека ли го иска? Пуши го снимка. Почва от тия. Тя вчера го снима. Наско тя дърпа отново. Водата от къде е? А? Водата. Съжалявам, че си пиеш тая. После на тръгване за София си напълнил вода. Ако искаш да ти налея? Да налея му тук в тази зелена. Та ти? Оу! Не се занимай, че Наско ще пие. Ще видиш флаг, знаеш кога? Не, много са малки, са... Какво беше ден година хан? Ти, ще ти не толкова? Да, благодаря. Благодаря. Чека си големия да почне да помаха с склада. Ама и чека, нас вика, чака се измора. Кажеш, като бях, тя са водни. Тя тук се движа с 200. Това не е 300. Не, 300 беше вчера цял ден. Кога ги явиш програмата? Днес къде мисля, че нямаш? Има, ама май ще го махнат. Че също? А да не вали, че вчера цял ден беше... Аз пъс го пих, че трябва с дългите такова.
Вчера беше достатъчно, кой беше вчера, хванала една девойките там нагъла и я върти две минути, укрък я върти. Викам, мъчи се да ще карам морска болец. Ама две минути си върте. Имам губи, това си разлявам, че нещо няма да това. Вчера две минути си я върте там, ама девойката тук са налеко залитеща. Ете, между другото, повярвам и вчера повече бяха жени на тишка, колкото мъже. Да се возят? Аз бях един сутки на те. Това е всеки ти взема за колко. За едно пускане? Да. Но това поне беше за колко. Ама смисъл... Отива от другия край и не се връща този път. Не всеки. Остава. Е, като сметнеш го, Мартин вчера са го говориха. Само го пълнат и излиза, само го пълнат, качва си и излиза. Той ще вика вчера, вика цял ден, вика дрифтам и вика за цял живот не съм карал толкова вчера. Кондъв е тука, вчера не дойде. Той имал някакъв проблем с колата. С Субаро? Не, с това. Видай го на завоя. Ма ли значение от кой да си? Приятно стане. А, приятно стане. Ама ще ви трябва и вона. Имаме приятел. Мерси. Сега. Не, аз съм да спърт. Ама 10 минут. Да, 10 минут.
16 съм атестиран и се познаваме, приятели с които. Браво! Всичко, какво говоря, STI, а си STI. Сигурно,
На мен, взаимно си пред всички, аз преча на това писта. Ще напухна на някой да ми преча. Това искаш после да го спрали? Бензин фърля отзад. Бензин! Давай назад! Най-вероятно нещо е да ти бъде. О! Качил съм Маркуча тук от сега. Чакай! Вади ги! Давай! Ми 10 години на вас. Все нещо не е както трябва. Все нещо... Да, нещо просто да бъде. Все нещо не е както трябва. Все... Ще умирам. Това е една тези година. Ще се карат два. Все нещо не е начало. Все, все... Какво? Не, защо сега карат бавно? Не мога разбира каква е тази работа. Караме два пъти в годината, все нямаме време да оправим казана. Все нямаме време нещо. Все нещо не е както трябва, разбираш. Планетите не са наредени в една линия, но трябва да дори няма нещо. Кажи, че... Няма да няма нещо. Не ги изглобяват и тук от тази жасната за тези. Ще го вон за цяло на BMW-то. Не може на това ни са. Не може на това ни са. Той диска. Ай, ни поръчат. Ако там колко спринг, става. Това, което ми кръпи, стрига. Това, което ми кръпи, стрига.
Сложи му една камера да видиш какво ти изкриваш акумулатор. Акумулатор, генератор? Не. Давай! Целият с карта е много. Много ли е, че си? Много е.